майсторката на домашните вкусотии. И днес май пак надмина себе си. Еха! Нали? Благодаря. Мерси! Окей, Става! не е лошо. Елате, добре сте ми дошли, скъпи мои! Най-сладкото е да разтопим сърцата на най-любимите ни. С всяка хапка, всяка усмивка и всяко уау! Захар Сладея в сърцето на всичко сладко.